кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. С празник на спорта днес, Дневен център Надежда и Дневен център Слънце, съвместно с ученици и специалисти от Средно училище Никола Въпцаров Петрич отбелязаха две важни дати – Международният ден на хората с синдром на Даун и настъпването на пролетта. Емоционално в двора на новият социален комплекс деца, младежи и специалисти се подредиха за изпълнение на спортни активности на открито. Идеята под слънчевите лъчи на настъпилата пролет да се подчертае, че децата с синдром на Даун са сред нас, обичат ни и могат да бъдат част от общият ни свят. Свят изпълнен с любов и подкрепа. Всички обуха шарени чорапки, символът на този ден и на толерантността на обществото към хората с синдром на Даун. Международният ден на хората с синдром на Даун за първи път се отбелязва в България през 2009 година. А датата 21 март не е избрана случайно. Тя е символ на характера на синдрома. 3 вместо 2 копия на 21-та хромозомна двойка. Хората с синдром на Даун наричаме слънчеви заради техния обичлив и спокоен нрав. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.